На 6 юни, здравейте, дами и господа, вие гледате новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Стартира полицейска акция «Ваканция да пазим живота на децата на пътя». От 10 до 30 юни ще се осигури засилено полицейско присъствие в районите на училищата, където ще има празненства за официалното закриване на учебната година за прогимназиалния и гимназиалния курс. През юли и август полицейските операции ще са насочени към неправилно движение на пешеходци, велосипедисти, използване на детски обезопасителни системи и колани. Щателно ще се проверява техническата изправност на автобусите, превозващи лагерници. Стриктно ще се следи за деца водачи на моторни превозни средства, особено по селата и в курортите, където атракционите предлагат скутери, мотопеди и други МПС на неправоспособни. Откриха мъртви голяма част от зайчетата в зоопарка в Добрич, предполагат, че са удушени от пор или белка. Почти всички зайчета в Центъра за защита на природата и животните в Добрич са открити удушени миналата седмица, съобщи за телевизия Добрич директорът на зоолката Севделина Венкова. В 19 часа в четвъртък животните са били живи и здрави в клетката си, на следващия ден сутринта обаче са открити мъртви. Персоналът предполага, че многото храна е привлякла пор или белка, който е умъртвил 10-15 пухени животинки от над 25 зайчета. Сега са останали по-малко от десетина. Защитени са добре, затова и не са извлечени от мястото, коментира Севделина Венкова. Тя припомни за набезите от лисици преди няколко години, които нападали по-дребните гъски, но проблемът с тях отдавна е решен. Работещите в Центъра за защита на природата и животните се надяват и сега да се справят с ситуацията. Среща дискусия на тема област Добрич и европейските директиви за борба с тероризма се състоят днес в областна администрация в Добрич. В нея участва евродепутатът Емил Радев, член на Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешен ред, който информира за мястото на България в общоевропейския процес за защита на националната европейска сигурност и борбата с тероризма. Детелина Николова представи акценти от областния план за противодействие на тероризма в нашия регион, изготвен в изпълнение на решение на Министерски съвет. На срещата присъстваха представители на общини и на териториалните звена, които отговарят за изпълнението на плановете за противодействие на терористичната дейност. Основната цел на областният план е осигуряване на постоянна и адекватна защита на гражданите на територията на областта срещу терористични заплахи, координиране на действията на териториалните структури на изпълнителната власт при овладяване на загубите и защита на населението при терористичен акт. Всички тук сме информирани и знаем добре, че една от главните цели, които преследва тероризмът, е да всее страх у населението. Правим всичко възможно, за да вземем необходимите мерки, за да не допуснем подобен проблем. Началникът на отдел охранителна полиция в Добричката дирекция на МВР, комисар Росен Петров, даде практически препоръки към гражданите за действие при евентуален терористичен акт от различен характер. Телефонна, писмена или бомбена заплаха, отвличане, държане на заложници. Запомнете, колкото се може повече подробности, факти и описания, които следва да подадете в най-близкото поделение на МВР. Незабавно сигнализирайте на 112. Оставете името си, адреса си, оказвайте съдействие на пристигналите на място полицейски патрули. Не се излагайте излишно живота си на риск. Не се опитвайте да обезвреждате самоделно взривно устройство или бомба. Не се опитвайте да обезвреждате въоръжен нападател. Не се опитвайте да отваряте предмети, вещи, пакети със съмнителен произход. Запазете самообладание и мислете, че развръзката може и следва да бъде положителна. Евродепутатът Емил Радев представи характеристика на съвременния тероризъм. Днес терористите са граждани на европейските държави, често от имигрантски произход, които или са участвали във военни действия в Сирия и Ирак и са били част от ислямска държава, или са последователи на ислямска държава и са вдъхновени от нея за извършване на терористични атаки. Тези атаки не са с цел борба за независимост, например, както атаките на Ира и Ета в Ирландия и Испания. Това са атаки срещу нашия начин на живот, срещу нашата култура,
срещу това, за което поколения европейци са се борили и са постигнали. Затова жертвите са всеки и всички, което налага всички ние, особено полицията и службите за сигурност, да сме подготвени за терористични атаки по всяко време срещу всеки. Емил Радев посочи конкретни мерки за борба с тероризма, които са залегнали в новата директива на Европейския съюз. Говори за приноса на България към гарантиране на европейската сигурност, включително законодателни инициативи. Най-важната мярка за противодействие на тероризма е набирането на информация. Всеки гражданин трябва да бъде активен в това отношение, ако знае или подозира за подобен акт, да информира службите за сигурност, обобщиха присъстващите. Книгата на екс-кмета на каварна Цонко Цонев «Кметълски истории» ще бъде представена в Добрич. Събитието ще се състои в Вила Диполета в сряда, 8 юни от 18 часа. Изданието е събрало забавни истории от срещите на Цонко Цонев с рок-звезди. Най-модерното оборудване за бани и перфектен монтаж представят във фирма Веник в Добрич. Инициативата е на компания Ideal Standard, водещ производител на оборудване за бани. Най-новото оборудване за бани и техниките на перфектния монтаж на водещия производител Ideal Standard ще бъдат представени на 8 и 9 юни в магазин Веник в Добрич. Продуктите им са едновременно красиви и функционални, пестят вода и енергия, инсталират се лесно, имат лесна поддръжка и са надежни. Ние от фирма Веник поддържаме дългогодишно партньорство с Ideal Standard вече повече от 15 години и изцяло ги подкрепяме в техния стремеж да помагат на хората при избора на най-идеалното решение за своята баня. Изборът на продукт е само първата стъпка към мечтаната баня. Следващата не по-малко важна стъпка е перфектния монтаж. И тук всички ние се обръщаме към професионалистите. Кампанията, която анонсираме днес, е насочена именно към тях, майсторите и инсталантьори, на които се доверяваме да ни помогнат за нашия ремонт. На 8 и 9 юни от 8 до 17 часа в магазин Веник на околовръстен път Добротица каним всички свои колеги, партньори, приятели и клиенти. Специалисти от Ideal Standard ще очакват добрички майстори и инсталантьори, за да споделят своя опит. На тях може да им бъдат задавани всякакви въпроси, които ви интересуват, а също така и да получат обратна информация за своите продукти от тези, които ги ползват и монтират. Под изградената шатра ще можете да се запознаете с част от продуктовата линия на Ideal Standard, като най-новата технология за почистване на туалетна чиния AquaBlade, продуктите от модулната система Архимодул, структури за вграждане, скрито присъединяване на конзолна туалетна чиния и други. Изцяло изчистените пространства в банята са тенденциите при оборудването им. И производителите насочват всички свои усилия в това да разработват така наречените скрити продукти. С други думи, всичко, което би могло да бъде невидимо за окото, да се вгради в стената. Продуктите им са функционални и което е много важно за крайния потребител е, че ако в хода на тяхната употреба се наложи ремонт, той става много бързо, лесно и най-важното без поражения върху останалата част от помещението. Посетителите ще могат да се запознаят и с уеб-базираната платформа Ideal Pro на компанията за инсталантьори. Регистрирането е безплатно и всеки регистрирал се участник получава редица предимства, като 24-часов достъп до обучителни материали, инструкции за монтаж, също така разширена гаранция за своите клиенти, участие в семинари и обучения, организирани от Ideal Standard и не без значение става част от списъка с доверени инсталантьори на Ideal Standard и така може да разчита на техните препоръки. Каним всички на 8 и 9 юни от 8 до 17 часа в магазин Веник на околовръстен път Добротица. Заповядайте! Политическа партия ГЕРБ ще участва самостоятелно в предстоящите президентски избори, но това не ни ограничава да водим разговори за подкрепа с други политически сили, заяви Фълбена Цветан Цветанов. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ и заместник-председател на партията Цветанов откри четвъртата политическа академия на жени ГЕРБ в курортния комплекс този уикенд. Днес, повече от всякога, ГЕРБ трябва да покаже, че е единствената системна партия алтернатива в местните региони. Новите политически играчи, както в България, така също и в Европейския съюз. Това са популистите. Това е популизма, който трябва да бъде преодоляван
и той може да бъде преодолян само и единствено, когато има системни партии, които могат действително да стигнат до хората и да разясняват това, което се прави и това, което можем да постигнем заедно. 2015 година местните избори бяха задължително условие за стабилността на държавата и трябваше да бъдат спечелени от политическа партия ГЕРБ. Преминаването ни през опозиционният период 2013-2014 беше най-доброто нещо, което се случи за укрепването и развитието на партия ГЕРБ. И както казва нашият лидер, ние имаме какво да се гордеем, че постигнахме както в първия си управленски мандат, така също сега и втория. Нищо не налага политическа партия ГЕРБ да бърза с обявяването на президентската си кандидатура. Ние бърза работа няма. Защото ние знаем, че човекът, който ще издигне за президент, ще бъде с необходимите качества, за да получи не само подкрепата на политическа партия ГЕРБ, на нашите симпатизанти и членове, но разбира се на българската общественост и на всички тези, които ще подкрепят добрият кандидат. И мога да ви кажа, че националният слоган вече е готов. Имаме стратегия, която вече е готова. Може да бъдем спокойни от гледна точка на това как се подготвяме за президентската кампания, но не трябва да подценяваме нашите политически опоненти, защото те ще бъдат в състояние да направят кандидат в президентската кампания, която да обединят почти всички срещу тях. Вие бяхте с новинарската емисия на регионална телевизия Добрич, дами и господа. Бъдете с нас и утре, а сега вижте прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Стабилизиране на времето ни очаква през следващите дни. Утре времето ще е предимно ясно и слънчево, ще духа умерен североизточен вятър, който няма да позволи на дневните температури да надхвърлят 21 градуса. Рано сутринта минималните ще са около 13. В сряда ще остане почти без промяна, с повече слънчеви часове, особено преди обяд. Североизточният вятър ще отслабне, максималните температури ще се задържат около 21 градуса, минимални около 9. В четвъртък отново ще е предимно слънчево, до обяд ще е почти тихо. Слаб вятър от изток и югоизток ще навлезе в следобедните часове. Температурите ще останат без съществена промяна, максимални 21 градуса, минимални 10. Над 2000 фолклорни изпълнители от цялата страна ще вземат участие в 48-то издание на събора «Песни и танци» от Слънчева Добруджа, край Дебрене, на 25 юни. На 5 естради в историческата местност Славната канара ще се представят певчески групи, танцови и инструментални състави и индивидуални изпълнители. Тук се събират няколко поколения, които ревниво пазят и съхраняват българските традиции, за да ги преплетат в уникална фолклорна магия. Станете част от нея! Подарете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискан уют и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896-723912. Един неразделен клас,
Пиано бар Малади – най-доброто място за вашата среща на випуска. Страхотно настроение и много танци с предложенията на най-добрите изпълнители, съобразени с вашите музикални желания. Пиано бар Малади ще се погрижи да се почувствате отново абитуренти в една очарователна, незабравима нощ. Бъдете първи, резервирайте още сега на телефон 089-68-17-500. Всички до един, че ни чакаме.